Здравейте, добре дошли на четвърти епизод на Hogwarts Legacy. Ето ни тук. Нашото геройче се здоби с нови дрехи, но вие няма как да разберете, защото не сте на стрима на Twitch.tv, че едно. Ами, ако бяхте тук, щяхте да разберете, защото в момента правим 10 часов стрим. Имат супер яки награди за хората, които са на стрима, така че ви препоръчвам бъдете тук. Представете сега един лайк и се настанете удобно, защото започва четвърти епизод на тази феноменална игрица, която чакаме толкова много време. Сега, нашата следващата мисия е да се срещнем с Нати Онай, която ни вика супер спешно навънка. Защото, както знаете, от предишния епизод стана един много тежък проблем с гадния мръсен гоблин, който искаше да ни убие. И тя е разкрила нещо в тази връзка. Така че сега тичаме именно към нея, за да можем да продължим с главния квест от играта. Тя ни чака някъде извън Хогвартс и ще има да попътуваме доста, защото е доста далеч извън нас, както виждате, на 500 метра. И дали ще преминем към забраната гора или ще завидим в някой друг тъмен участък от картата, сега ще разберем. Така. 500 метра ще има натърчение. Няма ли ми да дадат вече някакъв маунт? И аз се пак от време време правя някой друг ревелио. Аха, тук има нещо. Тук има някаква игра. Добре, тук има Fast Travel Point. И скоро ще ни уча да отключваме врати и ще мога да влизам в най-накрая в тия заключени врати и да отключваме съкровищата, които са скрити там. Така, айде за Никича, ура, яката работа. Така, оп. Това май не трябваше да се случва. Леко се така изкъпахме, но всичко е точно. Така. Чай сега, защо трябва да хода на там, за да хода нагоре? Интересно, сега тук експлорваме. Кристалчета малко да съберем. Явно тук има някакви материали, които трябва да си събираме, за да може да си правим почнаките. Тия гъбички си ги събираме. Подскачащи гъби, братле, ако искаш. Така. Добре, насочваме се към госпожица Онай, а.к.а. Нати, която ще отиде в Lower Hogsfield. Добре. Вижте колко много има всъщност за експлорване в тази игра. Ние първо започваме с само на 4% от играта. Добре, аз не моля ми да тук по някакъв шорткът, бе. Пробваме. Ще мина през гората. Някаква птица фърчи тук. Добре, мога. Всъщност минах доста добре. През шортката. Кое е това нещо? Мога ли да пробвам да го сгъна? Имам ли достатъчно рейндж? И с тия работи. Ще събираме ли? Ела, бе. Нище. Добре, вероятно няма да можем на този етап да ги събираме тия лудници. Survivor е било положението. Така! Стигнахме най-накрая. Виж как търчи, много е смешно как търчи героя. Така, стигнахме. Ето е Нати. Здрасти, май френд. Кажи сега какво става. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about. Аз съм добре. Представям се за теб, мой приятелю. Благодаря ти, Йос. Абракадабра. I'm all right at the moment. Абракадабра. Speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. Да й кажем ли истината сега? Аре ще й кажем, тя е наш човек. They want Благодаря ти, Йос, с тия битовици. I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. Тя е наш приятел, тази ще й кажем. Late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more Какво се е thing. случило? It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. Ще има още въпроси. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll,
And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. Айде да видим наци. Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. А така. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Ще ги спрем, бе. Rumor Много has ясно. it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Аха. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. Отиваме да ги That съсипем, may be значи. true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I Добре. overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I Смятай. was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? Как ще I'm се going върнем до to watch доказателства? and listen, find out precisely what Harlow is up to. Така. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Благодаря ти, Нати. Be on your guard. Едно ясно, че съм on guard. I beg your pardon. How dare you threaten me? Кои си What's изпокараха? going on here? Остава там. Та ще ходим да видим. Само тук да видя една работа. I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far Yeah, from we- home, especially when I'm inside with your little sister. Аха. But you should see them, Mummy. They're beautiful. These horses with Те докато wings. се карат, ние тук да видим тия That's работи. enough. I'm too tired for your story. Да взема тук today. нещо. You stay right here where I can see you. Now, why don't you do some more drawings for me? Very well, Mummy. Тук не е нещо друго интересно, добре. Насам. Тук е някакви магазинчета. Хоп, тук още някой друг съндък. Revelio. Я разберем тук какво става. Охо. А, I така. never thought Ramrock's loyalists would go this far. Интересно, интересно. Взимаме новите лудници. 7 лудница. Даже има кефи как изглежда добре. И това. $16. Ау, не, изглежда ужасно обаче. Да, ще пуснем пак на нашата схема. Добре. Я видим това какво иска. Potato! Pardon me, is everything all right? Всичко наред ли е, вате? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. Няма какво да Never продава thought it'd come горкички. to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will А, те са го spare no съсипали one. тоя. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. Смятай. Well, I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals. Bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. Картините му. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your cards. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. Горкото. It was nice meeting you. Wish it Картуей. had been under better circumstances. Добре. Да ходим ли да видим за какво става въпрос? Всякакви са ни опциите. Тук какво имаме? Trials of Merlin. О, тук сме. Някаква жена има нужда от помощ. Help the stranger. Тук става някакъв бой. Отиваме да помагаме. Без това трябва да After доджваме. what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be They must surprised. have come this way. Think! Ей! Мърлячи! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Hmm.
speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. А, така. Students, you can't be Enough out of you. Leave her alone. А, така. Stupefy. Две ли ще им правим? Доджванка. Трябва да доджна 10 маги. 2. 3. Easy. 4. 5. Опа. Охо, мосье. Интересно, интересно. The collection section of your field guide has dead. Аха, окей. I'm not going anywhere with you. Stupefy! Добре. Мале, много съм добър след лигата, особено сме загрели. Така. Кой има претенции, бе? Вие ли имате претенции, мусю? Кой е следващия, който иска нещо да каже? What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner. Тия ги съсипахме. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Благодаря ти за помощта. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Айде, давай, ресърчвай. You're a researcher? Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and Индиана Джонс. Мислех, че Мерлин е мит. Я да видим какво ще кажем. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. Мерлин е завършил Хогвартс, така ли? I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. И то Slytherin също. Terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. Малка тайничка. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Я видим. Как да стане? Solve Merlin's trial. Аха. Я видим.
Слагаме лудницата и какво ще стане? What should I do now? This is uncharted. I am curious Levioso. about these pyres. Incendio. Merlin's beard! Запалихме The лудницата. flames make the pyre sink. Добре. И сега какво? Аха. Curious. The pyres are back where they started. Аха. Може би трябва в някаква поредност. Това. Или просто по-бързо. Incendio. Окей. Направихме го. How beautiful! И сега какво? Day, I can hardly believe it. Какво стана? I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not Precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. Привет, привет. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. Добре. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Quest complete. Trials of Merlin. Добре. Revelio. Как си прибира лудниците, госпожата? Охо, тук има някаква игра. Какво има тук? Някакво соч. Лич. Това е така. Сок от... Кажи ги. Нещи палки, ами такива, бе. Те са другите. Scrope knows about the old book you found for Professor Fig. Scrope can help you. And you can help Scrope get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to. Especially Professor Black. Професор Блек. Тук какво има? Тук има някаква игра. Тук има нещо интересно. Давай, давай. Скачай. Това да не е пак трябва на Мерлин. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Така. Може би трябва да го дръпна тук върху това и ще отвори нещо. Какво намерихме, бе? Revelio. Какво е това, бе? Сандъци. По-добър шал. Някаква пещера ли беше това? Найс. Имаме колко по-добър е този шал от нашия. По-добър от нашия легендарен шал ли, бе? Но той е за 10-то ниво. Нашия за 6-то. Смятай. Брутално. Може би трябва тук по-късно да отидем, ама ние сме любопитни и го открихме от по-рано. Добре. Ги дай тия кристалчета. И тук има пак някаква мистерика. Аре, това ще го гледаме друг път. Така, става тъмно и мисля, че е крайно време да намерим Find Scrope's Note. Ох, ма това е толкова близо, не мога.
Влизам. Идвам да видя какво е тук. Какво има тук? Още по-хубав шал, добре. А тук? Охо, и очилца. Чакай се, аха. Groundskeeper Tools. Добре, интересно, интересно. Събрахме си неща, добре, че се върнахме за една секунда. Вижте овчиците, бе. И някакви кокошки. Не знам доколко е безопасно съм толкова късно навън. Дано не ни натегнат някакви работи. От Левски съм аз, Тумбев. Това? Какво е това? Добре. Ще го имам предвид, че тия мога да ги кашоните да ги побутваме. Сега ако видим някой учител, ще трябва да се сникнем. Mysterious note. Scrop knows about that book you found. Is it missing something? Scrop does not believe it. It is safe to speak out in open. Scrop has left another note across the bridge. Ко? Така. Така. Scrop left another note across the bridge among the circle of rocks. Take care. Scrope? Who is Scrope? Scrope е... Той е доби духа, домашния дух. Е, тук някъде оставил някаква друга бележка. Я да видим. Е, тук може би? Или не? Или може би трябва да се качим на нещо. Е, тук? Ето го ноута, бе. Ела, ела. Така, almost there. Head for the pumpkins just down from the stone circle. Look inside of them. Добре. Pumpkins? Ah, I think I know just the place. Да, е там. Видяхме ги първо при онази къщичка, която явно така не че ще отидем. Добър е, смърт! Има ли fall damage? Има fall damage малко. Добре. Така. Сега тук някъде трябва да има друга бележка. Incendio. Accio. Акио? Добре. The young Slytherin must be exceptionally curious, but now meets Scrope at the water's edge by the broken docks. Okay. Down to the water's edge. This had better not be a trick. Сега, ако някой ни примамва, ще е интересно. Ма да кажа, че знае за нашите неща. Така не, че ще е добре да видим за какво става въпрос. А е това какво е са? Това е интересно. Какво е това са? Не знам. То кръг ще има някаква игра с него. Тежки пиявици, пиявици! Точно така, не плъжък, пиявица. Да видим сега. Ето го. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. I've been in the Black family for years.
Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Виж какъв мръсник! Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Oh, before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honor her wishes. Добре, аре заведи ни Скроп. Ask a student for help. Добре. When Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Отиваме. Good luck. Така. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages and the ring. Отиваме. Някаква пещера на семейство Блек. Не знаех, че от семейство Блек имало такъв... Инцендио! Още светна така е. От това животно. Оу! Инцендио! Виж е тази жаба, бе. Мръсник. С тия жаби ли ще трябва да се трепам сега? Малей! Добре. Yes. Чакай! Ужас! Това беше доста тегаво. Ще трябва да действам така, защото няма стане. Така. Така, дай ми тук това. Така. Бау! Ancient Magic, батко. Май, не трябваше това да го правя. Я чакай малко. Я вземи малко да... Така. Добре. Чакай, бе, чакай, бе! In the Merlin's beard. Чакай, не те разкачаш, говедо, къде си? Incendio. Accio. Мръсна жаба, гадна. Досадна гад. Я може би не трябваше да ги бия. На теганка на жаби, братле. Бия с някакви жаби тук. Добре.
То ме прати тук някаква сигурна гибел. Моля, каства магии от водата. Май не мога. Добре, бетон сме. Тя чутирах много настрани. Така. Тук е нещо друго съмнително ще има ли? Натегам жаби в Хари Потър е положението. Така. Добре. 10 лева шалчето. О, да, ти си много прав. Чакай да вземем шалчето. Даже и тук има други неща. Това ще ни увеличи с 6. И ни дава ти очилца, които ще ги махнем, разбира се, защото изглеждат изключително зле. Добре, и сега и тук за шалчето му да играем. Това е 14. Това е 20 дори. Има и някакви... Добре. Това е май най-офертата, което можем в момента. И сега да го махнем, да не се вижда, че то грозно. Добре, бетон сме. Дигнахме малко офенс-дефенс, яката работа. Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. Но виж каква сепия. Брутално. Добре. Трябва да инвестигейтнем. Журнала на Полония Блек. А визитър? Какъв си ти, бе? Ай, той е някакъв безглав вълхалец. Richard Jackdaw. The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. I'd like to have those pages if you don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that Къде си ходил ти, бе, Митко, бе? I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. Айде. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Тука. Охо. 2 кендала до някакъв мост, яката работа. A map. Някаква карта. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Друго? Няма нищо, бе. Много слабо. Господин дух, тръгваме ли? Писи за 1500 лева, за какво ще го ползваш? Аре, плувай малко по-сериозно, господин Слидерин. Гледай какъв олимпийски състезател. Добре. Сега дано да няма тия мръсни жаби, дет ме натегнаха.
Няма ти го пръстена. Thanks to you, I was able to enter Apollonia's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. That boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. House Elves. Яката работа, добре. Така. Scrope's Last Hope, горкия Scrope's. Така. Ичи Самурай рейдва нашия стрим с 15 вилера. Сърца за Ичи Самурай чат. Благодаря ти много. Изсипванка на 15 вилера от Ичи Самурай, батко. Жив и здрав. Господин Самурай. 15 човек си 15 човек, кой ти ги дава? Благодаря ти безкрайно. Жив и здрав. Чат да приветстваме новите хора от Ичи Самурай. Добре дошли. Ние тук сме се забъркали в света на магиите и в момента се опитваме да намерим някакви много тежки схеми, които са свързани с Ancient Magic. Много силни мнения. Ами лично аз много се кефа. Аз съм много голям фен на играта. Не на играта, бе. На Хари Потър като малък съм се кефи супер на книги, на всякакви такива неща. Untracked. Тук сме. Това ни. Добре, мога да дойда тук. И като човек, който е чел книгите и е гледал филмите и така нататък, супер много се кефа. Лично за мен играта е супер добра. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. А ти е при вахалстващите цветя. Така, сега ще влезем най-вероятно за първ път в забранената гора. Така че там трябва да се подготвя за тежък бой. Събираме тия гъбите тук. Дори тук на минималпа виждаме вече някакви червени неща, които мисля да ги попребия. Оставя. Кой тук? Кой тук атакува? Аха. Оу! Чакай, бе! Чакай, то не е ли от моите също? А това пак е от тия жабите. Така. Не я виждам какво прави в момента, но я пребихме. Кажи, бе, моето момче или момиче, кой иска нещо? Кой има претенции? Господин Тракер. Айде, ела тук, бе, мърляч. Stupefy! Айде, моето момче, ела тук са. Ела тук, че ми трябваше. Няма да падаш още, докато не съм казал. Айде. Така, next. Упребихме ги тия да си знаят. Лич, джус по-добре да ни трябва. Така. Показахме им на тия малко как стоят нещата. Тук виждам още един на минимапа, нещо червено. Мисля да ходя да го съсипа. Кой тук има някакви претенции? О, тук станаха бая още. Я. О, я. Някакво паече. Вземи, батко. Чакай, чакай. Ох, това ме охапа. Лошо. Чакай да не ни... Абе, тия малките говеда! Така. Гледай го! Малкото говедо! Кой още тук има претенции? Да, тук има още нещо лошо, което не мога да видя къде е. Така. Какво имаме тука? Spider Fang.
Добре, какво има лошо тук, бе? Аха. Здрасти, Гаус. И това какво е? Какъв си ти, бе? Оу! Това е лошо. То няма ли да помогне малко? Ах! А той е лош, който аз го спасявам. Така ли стана? Така. Тръгна си, мръсник. Аз трябва да науча Disarming Charm before I can go. Хубава работа. Добре, не мога да отида на там. И си изпомпах всичките пошънки за хилване, което не е оптимално. Ма тия паяци бяха много трудни, тивате си. И тук защо има такъв триъгълник? Мръсните паячета. Съсипахме паячетата поне. Добре, сега отиваме да научим новият чарм. Което би трябвало вече да сме го отключили като опция. Професор, така, отиваме тук. Locate on the map. И отиваме тук. Добре, че има тия fast travel, иначе ще е малко досадно да търчиш по един час. Особено ако нямаме маунт. Почти 5 от 10, да. Направо сме си на 5 даже. Честно казано, ако ме питаш мен. Чакайте сега да проверим с гера как стоят работите. Ще тук имаме някакви нови неща, които не сме видяли. Нови пръчки. Тая пръчка май е тази вариация, най-много ми харесва за сега. 1600 лева имаме и доста неща да продаваме. Тия спайдер лудниците, Apollonia Journal, гледай какво става. Тук имаме много работи. In Maxima Potion, добре. Имаме някакви нови съставки, което много ме кефи. После първо ще влезем в лудницата да крафтваме някакви неща. Сега, изпълнихме задачата на съответната госпожа. Не е на тук. Тя е, че фърчат някакви страници и ме дразнат. Къде са тия фърчащи страници? Научих си тия честове как се затварят. Така, как се взимат тия еднооките честове, ама това друг път ще го правим. Така. Още ли надолу? Още надолу. Яката работа. Тук много ме кефи си има музичка винаги, настроението е 10 точки. Сам мадам, дайте ми. Тук ли трябва да уейтвам? Не, това е за друго. Това търчи, това е машина, няма страшно. You can advance the time by pressing R3. Как? Аха. Много е късно са за час, най-вероятно. Как? Натискам го, бе. Вие виждате ли времето да се върти нещо? Няма. Ето я госпожата. Професор Хекет. Professor, I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House. Why do you ask? I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigellus Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were, students here together. Appearances can be deceiving. You see,
I was once wounded by time itself. Много интересно. Time itself? I never would have imagined such a thing. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the ministry for years. An Интересно. unspeakable? Какво значи unspeakable, верно? As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Now, Верно. I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. Хубаво да е, ама... Как да стане? Не разбирам. Помогнете ми. Казвам ми да натисна R3. Ето го R3. My bad. Аха, окей. Много съм смотан. Пак ще ме дуелче. Лоян, мерси за фолова. Айвчо, мерси за фолова машини. Welcome to the stream. 6 събани остават от 150. Е тук под мене. Е тук. Готов съм с домашното. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Добре, научиме на новата магичка. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Изи, батко. Expelliarmus. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Къде? Accio. Levioso. Incendio. Владее ги работите. Че сега да добавим това тук. На място на това. Expelliarmus. You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life. Levioso. Добре, бетон сме. Готови сме за следващия квест. Пребихме дъмито. Мапс. Така, квестс. Отиваме. Аха. Locate on the map. Трябва да си накрафтам такива healing potion, защото тук ще стане проблем. Това усещам, ама отиваме да пробваме. Че ми е интересно какво ще се случи в забранената гора. Ще ги може да ги палим, ще ги обезвържаваме. Скачащи гъби. Кокошките нападнаха Бостания. Освободих някакъв лош по пътя, за съжаление. О, тук е пълно с други лоши, които ще може би не искам да срещам. На този етап. Да. Защото нямам достатъчно полшенки. Ама тук намираме някакви работи. Селтик. Скарф. Само ако се наложи тук да се бием. А той ме чака по вечер ли? Чудесно. Айде, Ричард. We meet again, Richard Jackdaw.
I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Така. Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. И езеро. You've been very helpful. Thank you. Ще има проблеми. Surprising how much of this is rather unfortunately coming back to me. Ще да си запалиме тук това. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Добре. Revelio. Is that Latin? Or Greek? Адю, вика, is that Latin? Това е някакъв идиот тотален. Добре, тук ще има проблем. Я да искаме ли да ги биеме? Така. The waterfall. Ето For го. a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Revelio. Така. Събираме каквото е необходимо от тука. Опитваме се да не дигаме много шум. Какво има тук, бе? Някакви животни, не ги искаме тия животни. Мале, малко е страшна тази гора, да ви кажа честно. Така. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. Това нали тук, където Потър си кастна Патронуса, бе? There it is. Just as Jackdaw described. Така. Whisper the password. Intramuros. Intramuros. Яката работа. Сега влизаме в стената. Някаква пещера. Забранената гора. Това не ми харесва много. Aren't you a little far from home? Renrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Чакай, обърках блока ли, бе? Тя че се играе малко God of War. Ох. Чай са, я малко да... Да си починеш ти. Така. Next. No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Добре. Revelio. Това беше близко. Използвахме ултимейт, че си беше тега в момента. Revelio. I wonder how big this place is. Холкъм джус. А, точно това не трябваше да си крафтнем още полшенки. Incendio. Levioso. Accio. Добре. Не мога тук да достигна през тази част. Видях там, че има някакво съкровищенце. Revelio. Его на. 13 лея. Кой ти ги дава? I can shoot the symbol
but it doesn't stay lit for long. I need to light all three before they time out on me. Добре. Къде стигнахме? Какво става? Някакъв мост. Гледай какво става. Смятай. За някакви изоставени страници тук влязахме в царството на сенките. Someone didn't want casual visitors down here. О, тук има паечета. I wonder if any of my spells will help me through this. Е, това много ясно. Добре. Revelio. Protego. Stupefy. Incendio. Levioso. Stupefy. Accio. Така. Incendio. Оп, лош, грешен фокус. Така. Лошичко паече. Лошо паече. Ето ме интересува. Не. Айде, приятелче. Сипахме го, дай са зъбките. Това наистина ли има толкова на там, колкото си мисля? Това ще е тегаво. Така ще ги разцепвам, това ми е шанса, може би. Един по един да ги взимам. Добре. Тук насам ли трябва да продължа в другата посока? Най-вероятно съм насам. Но ще ми е интересно да видя там какво има, така че отиваме. Така. Това не трябваше да го правя. Ще дойдат ли? Добре, ела. Така. Добре. Останах много добър на видеоиграта ли, бе? Тия паяци за нищо ги няма вече. И тук какво? Winter Cloak. Я, тук даде Legendary item, бе. Значи тия тук ще ходиме, да? Я. Някакво, и то е някакво готино якенце, добре. Трет. Найс. Обаче не искаме това да се вижда. Другото ме кефи повече.
Не мога да ти препоръчам такова животно, ако ти ми намериш такова, аз ще си го взема. Няма такъв звяр. Тия ще ги вземем, да? Ще ги вземем. Спайдър фенгове. И опа, още една юниформ. Абе, почваме да се оборудваме много добре, какво ще кажете? Чай. Тук беше. Седем повече. Тук имаме някакви третове, които нямам никаква идея как работят. Обаче, като ги имаме... Като ги имаме, що да не се възползваме? Кое бях избрал сега? Е това. Това си беше странично тук мини бос препятствие. Ама ни даде Legendary Cloak, така че се радвам, че го направихме. На там ни е схемата, а тук има друга схема. Естествено, идваме с другата схема. Можеш много ясно, бе, приятелю. Здравейте. Моле! Какво им причиниха тия, бе? That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Accio! Така. Много добър. Много добър магик съм. Тук пак ще има някакви наградки, нали? Искам наградки. Not a headless skeleton in sight. Още един But I may as well help myself to this. Прекрасно. Пак ще се оборудваме, защото ние нуждат нови по-добри гирчета. Какво имаме с шапка по-добра? Братле, това е брутално. О, не. Мащаме я бързо да не се вижда. Моля те, просто не. Just no. Това е за 12-то ниво, смятай. Добре. Тава пещера е доста интересна и е пълна с всякакви такива тайни, което много ме кефи. Levioso! Protego! Stupefy! Accio! Incendio! Stupefy! Stupefy! Another puzzle. But if Jackdaw could solve this, so can I. Аха, ето го там третото. Perhaps the next symbol is hidden somewhere. Чудесно. Remarkable. И аз това си казвам. Почти стигнахме до това, което ни трябва. Ревелио. Ревлю. Парички. Така още паяци ще ме издебнат са. Да.
Ясни сте ми мръсни паяци такива. Къде са другите паячета? Добре, тук няма повече. Я? Още едно съндъче. Подай ги там нещата. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Айде, пак има някакви схеми тука. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Там не искаме да идем. Разучаваме с цялата пещера, няма да решваме сторито. Знаете, че не обичам да решвам сторитата аз. Оу, добър ден. Лошичко. Добре. Какво се разпищяло така, бе? Revelio. Incendio. Как е стигнал този чест са? Levioso. Accio. Expelliarmus. Никаква идея. Добре. Насам. Поне този чест е достъпен. Не е достатъчно яко това. Това? Хъм. Добре. Incendio. Levioso. Accio. Парички. Какво направихме тук? Revelio. Нищо интересно тук, добре. Accio. Отиваме на там тогава. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Събираме някакви работи, де да знам. И почники се намираме. Тук не мога да излезам. На PS5 съкам, да. Видяхме още едно съкровищенце. Я. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Не можем. Добре, чай ще хвърля нещо. Примерно, какво да унищожа? Това се продава за 60. Това ще го унищожа. И един какво ще ми даде тука? Да ми подвори ръкавиците, от ли си? Ха!
Усетихме, че има игра за ръкавиците. Та ще сменим само визита на тия, че са грозни. Тя са готини, найс. Добре. Така. Сега как да отида обаче там, където ми трябва? Можех ли натам да продължа? Охо. Добре. Тук не ме устроя. Падаме долу. Как да стигна до там? Я Пеков праща някаква снимка. Внимавай как караш, господине, да не стане фал. Играта се казва Hogwarts Legacy. Добре. Продължаваме от тук тогава напред. There it is. The bridge, it's almost complete. Oh. More spiders. These can't be what beheaded Richard Jackson. Potato! Stupefied! Levioso! Тя е сега, че тук стана фал. Incendio. Stupefy. Expelliarmus. Така. Protego. Stupefy. Стига бе, много са. Accio. Incendio. Хо-хо-хо. О, някакви бос пайдаци. Един ще го бия с ултимейта. Бау! А той е лош. Чакай, чакай. Levioso. Accio. Incendio. Охо. Бързо дай ми тази магийка. Protego. Incendio. Блок. Събираме. Добре. Колко са, бе? Levioso. Incendio. Accio. Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackson came this way. Ужас. Revelio. Добре, постите да ги сгънахме. Accio. Motto sweet. Revelio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Аха! I need to look around for the symbol. Да, разбрахме къде е символа. Трябва много бързо да го изиграем. Добре, успяхме. Тия са сравнени с честовете в God of War са много лесни.
getting closer to Jackdaw's remains and those pages. Revelio. Revelio. Тук нещо игра има ли? Има на двете места честчета. Ето му тялото на... Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Това ще много кринч. Стига бе! Нямаме място са за лудници. Чай ми какво да бахам. Очаловете ще има някакви неща за махане 100%. Нещо, което е ефтино. 150, 60. Това не ни трябва. Това всъщност въобще не ни трябва. Офенс е така. Това го е така. Това го махаме. Дестройваме. Ма вие сте станал магиосник. А не бе, тежък факир съм, братле. Ма много тежък. Какво взехме? Некъв шал. А от другата страна? Пак е пълно. Аз така да не предизвикам това, което искам, бе. Я чакаме сега, ако има най-слабото нещо. 21, 12. Това не е най-слабото, май. 11 лева, 11, 10, 11. Това не е най-слабото. Я. Моля тук да дестройна това, например. Да, за 90 това. 90 лева изпускаме. И сега ако ми даде очила. Не, Sorcerer's Head, Forest. Я. Някаква нова шапчица. Какви слушалки използваш? SteelSeries Arctics Pro. Добре. Ужас. Бързо да махна, само да не се вижда, че ще умра. Добре, че си го направили това нещо. Така. Нещо друго има ли? Добре. The missing pages. Is there something beyond this room? Сега стана проблем. Така. Малко да се поизгори това момче. Ох, това ме пореза. Я чакай малко аз да направя. Така. Яла моето момче малко. Така да ти кажа едно нещо. Вземи! Изи. Да. Ооо, това е някакъв бабам. Това нещо не става ли? Какво ще прави сега без меч? А той си генерира нов меч, добре. Чай се раззема тук от синята магия. Я, вземи малко. Огън запали ме. Третия магия. О, два наведнъж. Добре. Я експелиармосче. Така. Пръчките ми прегря. Добре, той е готов. Мале, какви комбота правя? Направо му е бедна фантазията. Ние сме магиосник. Само брада трябва да порасне и сме бетон. Господин Нервенто, това беше идеята да го докарам на мен да приличам доколкото е възможно, но с тия присидите толкова нямаше опция за брада.
Каква мишка използваш? Ето я. Logitech G Pro Wireless League of Legends Edition. I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Пак почваме да влизаме в някакви щуротийки. Са? Пак влизаме в мистериозната древна магия. Oh no. The room's starting to flood. Ще се наводни водницата. Бягай! Бягай, Митко! How am I being protected? What sort of magic is this? Каснахме някаква магия, не знам какво е. Интересно. I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. So? Okay. What is this place? Нещо ни наводни там. Тук ще има ли бос файт? Готови ли сме за бос файт? Аз съм готов. Моля, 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 моля. Гледайте каква епична зала. Ехе. Положението е, вие сте магиосник. Can it be? Пърсивъл! Портрет на Пърсивъл, ще си говорим с него. Когато си говориш портретите, нещата не са добре. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensieves. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention. And might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic. Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Това защо е map chamber? I'm confused, sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. Добре, ще донеса книгата. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Talents! Получихме one talent point each time you increase your wizarding level. Добре, я имам тия таланти. Ооо. Найс. От левел 5 започваме да взимаме talent points. You may spend these talent points as you wish to enhance your spells, to increase your combat powers, stealth and more. Talent points may only be spent once, so the number of talents you acquire will be limited. Nice. These talents improve your overall effectiveness, yeah? Basic cast impacts. Protego absorption. Success така will contribute to an ancient magic meter, yeah? Това е много малко обаче. Ако задържиш, какво правиш? Това е яко Swift.
Spell knowledge. О, това също е яко. Някакви предварително заложени такива. Хилвате плошенките. Spell knowledge 1. Spell knowledge 2. Аха. Това също е яко. Имаме Dark Arts.